Здравейте, днес съм на Лига 16. Почвам. Играм два мача. Оп. Може да играя с някой мултиплеер. Ето. Сега е много рано. 8 часа. 7:30 бе. Сега рано, защото ще ходим някъде. Сред това. Трябваше сега да стана. Трябва да кача клипче, защото ви обещах. Скоро не съм ден. Искам да го кача, защото заради вас. Да кача там някой клипче. 10 минути. Ще найдя още на аудио. И така. Наследявайте. Това ще отнем. Чакайте. Насладете се на следващите 10 минути. Ще сложа клипчето на пауза и чакайте. Здравейте хора, върнах се и почваме. Също може да ни вкарат. О, вратарът е великолепен. Ако съм прочетал това от кейса ми, вече разбрах как да го правя, ама приятел Крис ми каза. Тъй като това беше на първият ни клип с моторите, той го нямаше на другия ден. Той ми каза просто вечерта. Ми казах. Харесвам, ако ви харесва моят канал, се абонирайте, ще има много клипчета. Понеже аз обичам да снимам и така. Просто ги харесвайте. Искам да ще бях най-много писане. Абонатите са им проблем. Може да бъда доста абоната с приятели и не ми трябват. Почему да ми харесва клипчета? Проджаксмен. Вече ме казаха. Но резултатът запазва 2-1. Мера ден. Ще картам. Но не пука. Аз сега тренирам един път в месеца. Но вече ще я почна да снимам. Около на 2-3 дена. Ще я снимам на Dream League, може би във вторник. Кажете дали искате да снимам повече на Dream League. Ако не искате, не харесате да ги видяте. И така. Ако не се чувам, казайте. Така. Продължаваме. Молеца.
Къде гол? Туп! Yes! Бабка бич! Вкарахме на кръгова. Хайде! Късмета отново е с нас. Най-накрая. Бележим! Дали господа. И отново. Бележим. Доспарил палец. Те бит го изтръгват. И сега ние... Мисля да изграя един матч. Идваш. Туп. Чистя. Какво направи, бе? Сега грешно копчете. Назар. Той. Ей. Я почвам директно единакъв матч. Но може да ти почва по-малко 15 минути. Да покажа и ще снимам после. Не знам как се слага нито. Къде искам да снимам на някои игри? Пишете ми в коментарите. Не забравяйте за телефон. И на Покемон Go мога да снимам. Имам Пикачу. Покемон. Не съм много добър, да. Кажете, ако искам да снимате. Да снимам на Покемон Go. Аз мисля да почна за всъщност на малко. Да почна на 20 поредица. Защото тогава... Не знам. Тогава съм много свободен. До вечерта за 15 минутки. Ще има клипчета. Ще паузим клипа. О, да, не съм говорил. Знаете хора, нищо. Ще почваме. Ще спра клипът на пауза. Здравейте хора! Съжалявам, хора, победихме 4 на 1. Бихме не знам колко мача, 4 на 1. Извинете, това заради мама, на хубаво. После аз продължих да си играя. И коментирах даже. И аз не чучини. Добре, че не става чуле. Аз казах тогава, че нямам да харесите, защото имам ключите стари. Просто с камерата ми. На влог, но не съм влог. И аз принципно от вчера правя такива клипчета. Смислени. И се трябва да снимам около 10-15 минути. Този матч. Ако прекъсна клипът, после 15 минута, да знаете, не мога да снимам повече. 15 минути. Но това да не ви е проблемно. Ще
снимам клипчета до 15 минути. Ако събера около 200 харесвания, около 100 харесвания и 20 абонати, може да си закупя. Трябва да има полза от това да си я купя. Не. Много харесвания. Да ни харесват и само за да си я купя. Да видим други клипчета, пък да не ми харесват. Аз искам просто да имам харесване на клипчета. И да разбира каква грешка правя. Ето, голясо голетино, а динозавр. Ходжи гама. И пишете, ако искате да ни говоря на моите клипчета, освен на Майнкрафт. Казайте. Пишете дали искате да снимам на Майнкрафт. Аз сега снимам лучшите клипче с Крис. Мама се чува малко. И нищо. Има още малко време. Ще свърши. Тъй като не успях на пауза. Играя трети матч. Не знае, че не се да събрат. И почваме да снимаме отново. Отново. Ще бързаме. Няма може да ни изиграем целия матч. Но това да ни е проблем. Мисля да сложа на пауза клипчето. Няма да вкарам, може да го превъртя минутите. Се наглася на клипчето на по-малко минути. На това на по-малко. Четеш ми се сича 2 минути. Прощал съм ми. Извади ли свърша за 2 минути. Сега имам шанс, но не. Топката. Не може да е там. Що? Много. Съжалявам. И не. И това е друго. Ще вкарам ли? Си! Доста! Есе! Айде! Джибала! Не знам дали ти вкарам. Теб, защото ти направи доста. Сега поспаваме. И я чистим. Искам да забавя. О, не. Спирам клипче на пада хора и ще го пусна. Да не го пуснах клипа. Още няколко секунди. Секунди. Слушай. Секунди. Секунди. И ми попадал този клип. И